Един от нашите последни дни. Днес. Защото Виктор не го Нищо не се вижда. Ние сме заключени в туалетната. И нямаме много храна, имаме само вода. Това може да я спре. Ние сме заключени. Не му отваряй. Не му отваряй. Без камери. Чува се чукане. Какво ли ще стане? Много е страшно. Имаме за ядене само детско клекало. Какво ще направим? Не. Вики! Злото дебне навсякъде. Злото дебне. Злото дебне. О, това е в това. В баната. Злото дебне. Като Виктор. Злото дебне. Дебне злото, Викторе. Викторе. Вики! Злото дебне. Томи! Ужас, той ще проби. Че да звъна на мама. Защо? Да повикам полицията. Мама! Знаеш какъв е адреса? Не знам, че знаеш ли? Май Паис Хилендарски. Паис Хилендарски кой? Виктор го не са. Това е един от последните мигове. Васко, какво ще кажеш? Страх ме! Виктор е Дали ще стигнем до съзнанието и ще бием всички с нас? Гледайте в следващия епизод. Ако има такъв. Това беше от нас. И ще продължавате да ни слушате. Какво става? При Васко и Добчо и Виктор Ножа. Не, страх ме. Аз гледам. Той светна! Той светна! Той светна! Светна! Лампичка! Лампия! Клекало! Нямаме. Имаме сапун за ядене. Аз съм първи. Трябва да имаме достатъчен запас с сапун. Дъж, сега ще ви да. Снимай ме. Аз се включих. Той е заключил. Какво ще стане? Това беше! Ела да снимаш с камерата. Много е страшно. Това сме ние. Добчо. И Васка. И дипломат. Видим какво ще стане. Виктор го няма. Какво ще стане? Какво стана? Излиза с ножа. Той не носи. Не, той не снема. Чувате ли? Това са 4 минути от нашия живот и ще 4 продължат минути ли? 4 минути ли става? 4 и 8 секунди. Този луд човек ще бъде заловен от полицията. Не се видях. Не, надолу снимай. Да се видят ножовете. Вики! Викторе! Викторе! Вики! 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 Чувам го! Вики! Опа! Какво става? Заключи ме. О, не.
Не. Снимай ме, снимай. Не дай снимай, дай. Моля те, Вики, светни! Не светвай. Той угаси тока. Сега няма какво да правим. Вече не виждаме и сапуна. Няма как да си измим ръцете след като... Нашия сапун. Това беше последната ни храна, Боже. Изядох пица. Вики, моля те, много те моля, светни! Вики! Човекът нож. Мерси, много си добър. Виктор е благодарен. Вики, моля те, Вики! Моля те! Свети, страх ме от тъмното. Наш не е страха с тъмното. Мерси! Тихо. Не ме снимай, бе! Не ме снимай, бе! Дали ще успеем да видим какво става. Стига де, ще изключа телефона. Сега да видим. Не, спри точно, спри за малко. Вики, моля те, Вики, само за малко още! За 2 минути! Вики! Моля те! Какво ще направи Виктор? Това не го знаеш, Салю. Да. Това са нашите жени, антиживот. До края на живота ни. Дано някой го намери. В туалетната. Сигурен? Вече не. Хайде, Викторе, да се помолим на Бога. Ой. Виктор, да пусне лампите. Пусни, Викторе, лампите! Викторе, пусни лампите! Часът настъпи. Тик, так, тик, так. Пикай ми се, стига, пикай ми се. Няма да стана от туалетната, че я нарсеш. О, пикай ми се. Няма да стана. Зловещия човек и па. Не, точно. Виж, трябва да го правим, ще го направим. Свети. Ама има още един ключ, дай, че го направи бързо, моля те. Ако можеш, моля те. Иначе ще наупи, нали знаеш. Ей сега, ще отключим. Не ти вярваме. Ако светнеш за 2 минути. Светни! Светни, моля те. Светни! Добре, хайде, бързо. Още един. Чакай, държи го така. Държи го така. Давай, не кажи. Давай, той е. Сега ние правим нашата страшна мисия. Виктор, той ще ни убие. Какво е? Телефона? Хайде, 2. Ние